Винаги ли сте искали да си построите къща под леглото? Тогава останете с нас, защото днес в Ха-Ха-Нум ще видите няколко къщи под леглото. Колко е готино тук! Но всичко е счупено и мръсно. Това е друго нещо. Здравейте на всички! Какво е това нещо? Няма да спя на тези буклуци. Имам идея. Ела при мен! Искаш ли да изкараш малко допълнителни пари? Тогава нека да сменим. Съгласен ли си? Разбира се! За толкова пари мога да го подобря. Това е чудесно за кралицата. Най-доброто трябва да бъде подходящо. Перфектно! А ето и доставката. Добър ден! Толкова много ми харесва. Здравей! Доставено ли ти е? Да, ето парите ти. Благодаря. Чао! Ето първите детайли за моето перфектно легло. Добре е, че баща ми ме научи как да използвам инструменти като дете. И всичко бързо опакова кутията с материали и започна. Сигурен ли си, че можеш да се справиш? Може би не. Първо дори няма да се изморя. О, не! Добре, нека продължим. Лечи си! Страхотно! 2 минути и ще... Бъди готов. Перфектно. И ето тук. Завивам го. Страхотно! Аз също искам къща под леглото, но не искам сам да го правя. Затова ще поканя специалисти. Ало? Направи ми къща под леглото. Какво? Лесно. Какво съм аз? За какво плащам? Каква красота! Ето го. И още малко. Изкуствени растения, няколко възглавници, завеси и почти сме готови. Никъде без светлини. Ревнуваш ли? Затвори устата си. И отивам да си почивам. Мислиш ли, че бившият ти е по-добър от мен? Виждане. Да, това всъщност е вярно. Но няма да е задълго. Имам план да превърна къщата си в нещо нереално уютно. Първо ще ми трябва тази завеса. Надявам се никой да не ми препречи билета. Какво прави тя? Аз просто реших да украся и моето местенце. Бинго! Мисля, че ще се справя с строителен телбот. Вау, това е страхотно. Още малко. Благодаря ви. Ето го. И една възглавница. О, какво Почти прави? като истинската е. Ще си почивам. О, да? Жълта арена нацията! Как ти харесва това? О, това беше хубаво. Да започваме! Той просто ни... Татко, ти ревнуваш. Това е скучно. Време е, Ник. Скучно е. Искам да направя парти. Първо трябва да подготвя къщата си. О, доставката вече е пристигнала. Хайде, побързайте и я донесете тука. Добре, нека отворим кутията. Дискотопка! Отличен избор! Готово е. Всичко е. Довиждане. Довиждане. Яко! Значи мога да се обадя на приятелките си. Здравейте! Имам парти. Ура! Момичета, готови ли сте да се забавляваме? Ще го затворя. О, голяма работа. Момичета, да го направим. Време е да слушаме музика и да я увеличим. Ура! Браво! О, вярно! Вече не ми трябва тази чанта. Ще направя маса за гости вместо това.
А гостите са Хъги-Лъги и Киси-Миси. Погледни колко са сладки. Искате ли чай? Въпреки, че защо питам, разбира се. Мислиш ли, че се забавляваш повече от мен? Ще направя музиката по-силна. Това е ужасно. Сериозно говоря. Добре. Благодаря, че дойдохте. Следвайте ме. Ще ви покажа къде е този опасен престъпник. О, наистина е твърде силно. Момичета, не можете да слушате музика толкова силно. Не разваляй партито ми! Аз ще се справя! Точно така. О, това е съвсем различен въпрос. Ето го! Парите решават всичко. Не е честно. Мисля, че имам още една страхотна идея. Знам как да превърна къщата си в най-добрия клуб в квартала, така че имам нужда от глобус и раница. Ще режем компакт диска с ножица. Ще направя истинска дискотопка. Затова просто трябва да залепя парчетата от диска на глобуса и да закача топката над главата си. Хайде да го направим. Парче по парче. Перфектно! Страхотно! И ще украся стената също. Знаеш ли по-скоро? Разбира се, нямам колонки, но имам високоговорители. Очевидно ще бъде по-добре. Какво става? Какво правиш? Чакай, мислех, че сме приятели. Парите не са най-важното. Малко ми е скучно. Лили има як телефон и тя прави снимки. А аз? Добре, защо да не започна да правя своя собствена момичешка зона? Имам и подходящи кружки. Вижте, има цяла кутия. Пази се! Но също така ще ми трябва и кабели. Не мисля, че Лили ще има против, ако взема назаем зарядното и. Обаче, ще трябва да го отрежа малко. Но това е добре. Тя има много пари. Ще си купи друго. Здравей! Готови сме! Сега е време да комбинираме кружките на тази жица. И това е, което получих. Нека го окачим. Вау! И аз искам едно! И ако го искам, ще го имам. Перфектно! Влизай! Хао е този път. Крал Егърланд. О, ще го направим. Ще го уредим красиво за вас. О, да. Браво! Виж това! Време е да си вземем коктейл и да се отпуснем малко. Тръгваме. Хайде да го направим. Какво по дяволите? Всъщност имам едно. Винаги държа пожарогасител наблизо. И сме спасени. Вау, Кейт, благодаря! Благодаря ти много. Какво бих направил без теб? Приятелите трябва да си помагат. Абонирайте се за Хаха Гноми, за да не пропускате същите забавни и интересни предизвикателства. Колкото по-далеч стигаме, толкова по-забавно ще бъде.